Не бих нарекла вчерашния ден, тази нощ и тази сутрин хаос. Разбира се, трудности има. В момента продължава обработката на секционните протоколи. Обработени са около 57% от секционните протоколи. Наистина обема от работа е такъв, че нашата общинска избирателна комисия работи с по-забавено темпо, но ви уверявам, че със сигурност ние полагаме усилия това да е за да гарантираме наистина качество на процеса по проверка на секционните протоколи. До 3 часа през нощта представители на секционните комисии са държани в училищата без да бъдат извозвани. Ние висяхме пред училището в Люлин в един автобус и чакахме да тръгнем, защото тук има задръстване, нямаме право да тръгнем. В самата зала Универсиада хората чакат по 5-6 часа да бъдат повикани за отчитане на резултатите. Около 4 сутринта масово започнаха да напускат със секретните протоколи и чувалите с бюлетини. Това са въпросните протоколи, които са секретни, запечатани и трябва да бъдат предадени. Да, ето ги. Значи това са въпросните секретни протоколи с номерата, с абсолютно всичко. Вие си ги разнасяте така бюлетините насам? Фърлихме малко от тия празници, ги фърлихме, че тежат. Тръгваме си. Защо си тръгвате? Носите бюлетини? Безобразие. Връщаме си бюлетините. Ето вижте на какво. Лоша организация, по-лоши избори. От тия никога не съм била. От 10 години хода по избори. Направихме опит да стигнем до Общинската избирателна комисия. Може ли да влезем? Не. А защо? Там не ни пускат. Не ни пускат оттам. Направихме опит да влезем в зала Универсиада, за да видим какво е реалното положение вътре. За първи път от 20 години медии не се допускат до залата. Единствената информация за обстановката вътре получихме от самите хора. 1100 номер сме, а в момента минават 300. Вътре е задушно, припадат хората и аз ходих на лекар, защото ми стана лошо. Страшно. Опитахме да стигнем до линейките, паркирани в близост, но не бяхме допуснати и до тях. Не може да минете от тук, ви казвам. А защо не може да минем? Защото такова е разпореждането. Действително, причината за забавянето на работата на Общинската избирателна комисия, освен многото протоколи, знаете, че провеждаме избор 2 в 1, в случаите, в които избираме кмет на кметство, протоколите, които идват при нас за обработка са 4 на брой, за президент, вице-президент, общински съветници, кмет на кметства и кмет на Столична община. Тоест можете да си представите какъв ресурс е необходим, за да бъдат обработени протоколите на всичките 1454 секции на територията на Столична община. Но със сигурност успяваме да коригираме грешките, които нашите колеги от секционните избирателни комисии са допускали. Много висок е процента на сгрешените протоколи. Какви са грешки? Вероятно, причината за грешките е това, че все пак колегите и ние работим по нов закон. Изборния кодекс, знаете, сега се прилага за първи път. Ние сме провели, разбира се, обучения с нашите колеги от секционните избирателни комисии. Какви са грешките? Грешките са при изчисления, вписване в отделни редове, чисто технически грешки.
В никакъв случай не може да се говори за манипулации или каквото и да било, което би могло да повлияе на вота. Но ние съвместно с тях, не случайно Изборния кодекс предвижда редица гаранции за законосъобразното отчитане на вота на гражданите. Ние, разбира се, стриктно спазвайки закона, съдействаме да бъде установен действителния вод, броят се бюлетини тогава, когато се налага и се коригират сгрешени секционни протоколи. Много е висок процент, може би над 80% от протоколите се нуждаят от корекция. И се коригират сгрешени секционни протоколи. Много е висок процент, може би над 80% от протоколите се нуждаят от корекция. Разбирам вашия интерес. Не разбрах какво коригирате, какви са техническите грешки. Това ще повлияе ли по някакъв начин? Не можем да изброим всички технически грешки. Разберете, че нашата работа не е толкова проста, колкото изглежда. Работата на комисията се подготвя месеци наред предварително. Има умора у колегите. Благодаря на всички членове на секционни избирателни комисии, които изпълняват задълженията си до този момент, които съхраняват изборните книжа и материали така, както изисква закона и съдействат максимално на нашата работа. Имаше припаднали, други казаха, че няма да дойдат на балотаж. Господине, вие сам разбирате, че когато човек работи 24 часа, изпълнявайки служебните си задължения, както и вие го правите от снощи, за което ви благодаря, няма как да не е изморен, но виждате, че всеки от нас е на мястото си, работим по конкретна работа. Защо не си изпълнихте задълженията така, че да се създаде една добра организация, да няма този хаос, това натрупване на напрежение? Кой не си свърши работата? Да. Аз още веднъж повтарям, че в никакъв случай не е създаден хаос. Хората са изморени. Хората са... Къде е видимо? С нощи хора изнасяха бюлетини, изнасяха протоколи, прибираха ги вкъщи. Това не е ли хаос? Направете разграничение между това, че член на секционна избирателна комисия е сгрешил свой протокол и организацията, която ние сме създали за осигуряване на медицинска помощ, за осигуряване на колички за придвижване на избори. Аз говоря за това, че хора изнасяха бюлетини. Разбирате ли, това е... Всички чували... За опоручаването на изборите. Това е въпросът, който ви задаваме в момента. Няма абсолютно никакви... този избор на софиянци при тази ситуация, която... До 3 часа през нощта представители на секционните комисии са държани в училищата без да бъдат извозвани. Ние висяхме пред училището в Люлин в един автобус и чакахме да тръгнем, защото тук има задръстване, нямаме право да тръгнем. В самата зала Универсиада хората чакат по 5-6 часа да бъдат повикани за отчитане на резултатите. Около 4 сутринта масово започнаха да напускат със секретните протоколи и чувалите с бюлетини. Това са въпросните протоколи, които са секретни, запечатани и трябва да бъдат предадени. Да, ето ги. Значи това са въпросните секретни протоколи с номерата, с абсолютно всичко. Вие си ги разнасяте така бюлетините насам. Фърлихме малко тия празници, ги фърлихме, че тежат. Тръгваме си. Защо си тръгвате? Носите бюлетини. Безобразие. Връщаме си бюлетините. Ето вижте на какво. Лоша организация, по-лоши избори. От тия никога не съм била. От 10 години хода по избори. Направихме опит да стигнем до Общинската избирателна комисия. Може ли да влезем? Не. А защо? Там не ни пускат. Ма не ни пускат оттам. Направихме опит да влезем в зала Универсиада, за да видим какво е реалното положение вътре. За първи път от 20 години медии не се допускат до залата. Единствената информация за обстановката вътре получихме от самите хора. 1100 номер сме, а в момента минават 300. Вътре е задушно, припадат хората и аз ходих на лекар, защото ми стана лошо. Страшно. Опитахме да стигнем до линейките, паркирани в близост, но не бяхме допуснати и до тях. Не може да минете от тук, ви казвам. А защо не може да минем? Защото такова е разпореждането.